И така, здравейте хора, аз съм Сървейвачо и от доста време в моя канал не е имало клип. Да. Бях се извинил в един клип и казах, че ще почвам се по-честно, но не спазих кой знае колко това обещание. И ще смятам, не обещавам, но смятам да почна пак да снимам често. По-скоро да снимам често. И този път, от тази седмица, смятам да почна с влогове. Ще ви кажа, влоговете ще се състоят в Девин. Да, Девин беше. И смятам да почна една поредица на нова игра, наречена Crafters. Да, мисля, че така се чете. Crafters, ето я играта. Ще напиша името и... Да. Надявам се влоговете, които ще правя, да ви харесат. На мен ще ми е забавно. И на вас да ви е забавно. И да. Надявам се, че това клипче ще ви е харесало. Ако е така, ще разбера, като му дадете един палец нагоре и се абонирате, ако не сте го направили. И това беше от мен. Чао!